Друга тенденция, от която е повлияно днешния вид, това са маските. Тази пандемична обстановка доведе до промяна в лицата. Ние мимикираме повече с горната част на лицето, съответно... И повече линии се образуват. И повече линии, повече бръчки имаме в горната част на лицето. Затова ботулиновият токсин, която е една стара процедура от 20 години, днес отново е на мода. Одри Хепбърн казва, че щастливите жени са най-красиви. Е, ние обаче знаем, че една жена винаги се чувства щастлива, когато се усеща и красива. Затова и днес в Матине ще си поговорим за всички онези чудеса, които естетичната медицина ще ни предложи тази година, така че да си гарантираме по много и от двете. Кои са най-успешните методи в разкрасяването обаче и какво е бъдещето на естетичната медицина? Днес ще питаме един от водещите дерматолози в България, който повече от 25 години се грижи за красотата на мнозина свои пациенти, сред които и едни от най-разпознаваемите лица в България. Тя е обучаващ лектор, естетичен инжектор, новатор в своята област, а преди 21 години създава и една от първите частни клиники по дерматология и естетична медицина у нас – Дермавита. За мен е огромно удоволствие да кажа здравейте и добре дошла в Матине на доктор Катя Паскова. Здравейте! Как сте, доктор Паскова? Благодаря, добре. Радвам се, че съм с вас днес. Аз също много благодаря за времето, което ни отделяте, защото темата, поне за мен, а сигурна съм и за всички дами, които ни гледат, е много вълнуваща. Затова ми се иска да започнем разговора ни именно и с водещите процедури и терапии, които вие бихте отличили като такива през тази година. За какво ще чуваме най-често? Тази година ще чуваме много нови неща и много стари неща. Естествено, тенденциите, които са днес, те са повлияни от външните фактори, от това, което се случва наоколо. Всички ние знаем, че външният вид е повлиян от тенденции. Какви са тенденциите днес? Това, което повлия... целият наш живот е свързан с социалните медии. Така е, да. Всички млади хора следят социалните медии. Лесно е с камера да променим едно лице, да махнем бръчките, да махнем пигментацията. Но тези тенденции на перфектното лице се налагат най-вече и за младите хора. Всички искаме да изглеждаме с сини контурирани скули, с добри устни и съответно да следваме прекрасните лица в Инстаграм и Фейсбук. Това е една от тенденциите. Високи скули, отворени очи, хубави устни, перфектно контурирано лице. Друга тенденция, от която е повлияно днешния вид, това са маските. Тази пандемична обстановка доведе до промяна в лицата. Ние мимикираме повече с горната част на лицето, съответно... И повече линии се образуват. И повече линии, повече бръчки имаме в горната част на лицето, затова ботулиновият токсин, която е една стара процедура от 20 години, днес отново е на мода, днес отново контурираме горната част на лицето с ботулинов токсин, за да го направим по-релаксирано, по-добре изглеждащо. Тенденция е и тялото. Тялото е второто лице, да не кажа и първото. Този начин на живот в пандемия 2 години промени телата на много хора, забрани да посещаваме редовно фитнес салоните. Затова и неоперативните интервенции за тяло е една от тенденциите в естетичната медицина. Така че ако мога леко да ги всичко да обобщя, това е контурирано лице с едно перфектно тяло, което поддържаме както мускулатура, така и тонус. Говорейки за тенденции, сигурна съм, че ще ме поправите ако греша, но на мен ми се струва, че като че ли все повече водещи световни специалисти говорят за така наречения холистичен подход в естетичната медицина. Бихте ли ни разказали какво точно представлява той? Да, наистина, холистичният подход, с него работят всички известни специалисти по цял свят. Той не е от вчера, той е от няколко години. Напоследък говорим все повече за холистичен подход. Какво представлява той и откъде произлиза? Произлиза от гръцката дума холос, която значи цялостен, общ. Това е един нов подход, който ние
гледаме лицето и съответно нашите процедури ги формулираме. Не гледаме на парче. Това е един подход, който разглежда цялостно лицето. Дерматолозите следват този подход по цял свят, защото това е една симбиоза както от анатомични особености, така и повлияно от външните фактори. Накратко да го обясня какво представлява той. Ние не гледаме на отделна, когато искаме да променим едно лице, не гледаме една отделна бръчка, не гледаме една структура, а гледаме цялостно на лицето. Търсим причината. Когато имаме да поправим едни назлабиални гънки, трябва първо да променим скулите, така че средната част на лицето да бъде контурирана, за да може да се получи един перфектен резултат. Не можем да направим и ние устни, когато имаме една брадичка, която не е достатъчно конфигурирана, не е издадена достатъчно добре, за да има едни големи устни само. Така че цялостният подход е изключително важен. Когато искаме да получим една правилно красиво лице, трябва да подхождаме от причината към следствието, а не обратно. Разбирам ви. Вие в началото на нашия разговор споменахте, че ботулиновият токсин така отново става тренди, ако мога така да се изразя. Аз подозирам, че и хиалуроновите филъри и мезоконците също са сред предпочитаните от дамите процедури и продължават да бъдат такива, но все пак нека разясним какви са ключовите разлики между тях и какви са основните ползи от тези процедури. Това са три основни метода, които се използват в естетичната медицина вече повече от 20 години. Последните години влязоха и мезоконците. Те са съвсем различни, както по техника, така и по продукти. Ботулиновият токсин, да започнем от него, релаксира мускулатурата. Той се използва за хора, които имат силно активна мускулатура и съответно спрямо възрастта. При него не могат да бъде променен обема на бръчките, а само релаксират и следствието е премахване на бръчките. Докато с хиалуронова киселина можем както да хидратираме, така и да променим обема, да контурираме лицето, да направим и ни скули, устни, брадичка. Контурирането е изключително важно. Мезоконците стимулират колагена от една страна, те контурират, те са подходящи за хора с по-отпусната, за по-кожа, която изисква повече стягане, повече контуриране. Съчетанието на трите процедури на трите метода е изключително важно и изключително добри резултати се получават, когато са съчетани. Много е важно да използваме качествени продукти, да използваме продукти, които са сертифицирани, за да получим и перфектния резултат, както и добрия специалист, естествено, защото те са едни прекрасни методи, когато са попаднали в едни добри ръце. А в този контекст можем ли да говорим за подходящи или неподходящи кандидати за такъв тип процедури и кога е удачно да се започне с една такава терапия, за да не е твърде рано, а пък и да не изпуснем момента? Все по-често и по-често идват пациенти, които идват при нас да се съветват коя процедура е най-подходяща и коя не е подходяща. Това е абсолютно индивидуален подход. Всеки един пациент е индивидуален. Анатомичните особености на всеки един са различни. Това понякога не зависи само от годините, но е и свързано. Не може един ботулинов токсин е подходящ наистина за хора, които имат активна мускулатура, за младите хора. Ако искаме да започнем с него, трябва да започнем на млада възраст, тогава имаме силни активни мускули. Ако започнем на 40 или 45 години с тази процедура, наистина не сме подходящия пациент или тогава трябва да имаме съчетание между хиалуронова киселина и ботулинов токсин, между методи, които стимулират колагена, включват се и апаратните методики, така че за да се получи най-добър резултат, трябва да имаме един добър, правилен подход, индивидуален подход, който да бъде съобразен с един режим, направен от добър специалист. А съществуват ли рискове от осложнения при подобен тип процедури? Това са
средноинвазивни процедури, някои средноинвазивни са мезоконците, лекоинвазивни са хиалуроновите филери, но всяко едно нарушаване на целостта на кожата е инвазивна методика. Изключително важно е да се знае, че всичките имат и странични ефекти. Какви са страничните, най-честите странични ефекти? Най-честите странични ефекти при ботулиновия токсин са асиметрията, птозата, падането на клепачите, които пак зависят от продукта, от техниката, която се използва, от съобразяването на възрастта на пациента. Това е. Докато при хиалуроновите филари рисковите са още по-големи, тъй като при ботулиновия токсин той отзвучава с времето. При хиалуроновите филари могат да бъдат много по-тежки и естествено да доведат и до сериозни увреждания, когато се използват некачествени продукти или продукти, които съдържат някакви примеси, може да имаме инфекции. Така че пациента е важно да много добре да провери и да знае продукта, който използва, да не използваме евтини продукти, защото понякога евтиното излиза по-скъпо. Появяват се все повече и повече странични ефекти, които публикуват не само в България, а по цял свят колегите. Това именно се дължи и на прекалената оверкорекция, така наречена. Многото използване на хиалуронови филари също може да доведе до миграция на определен продукт и съответно да изглежда да се в тази част подпухнало, несиметрично и от по-добро да направим по-лошо. Разбирам. Нека да си поговорим малко и за апаратните процедури и онова, което можем да постигнем пък с неинвазивни намеси. Аз започнах преди години с неинвазивните процедури, техниката, която преди 20 години бяха няколко машини. Днес пазара е наистина прилял от технологични решения, както за корекция на пигментации, на белези, на бръчки, така и на стимулация на колагена и неоперативно контуриране на тялото. Това е една тенденция, която напоследък изключително много е актуална, както у нас, така и в света, тъй като неинвазивните процедури всички знаем, че имат много по-малко рискове. Така е, да. Те се развиват изключително бързо, но пак съчетаването на неинвазивни процедури и избора на една процедура, на техника, която е необходима за вашия проблем, е изключително важно. Един много добър специалист, който има опит с тази техника, може да каже, вие сте подходящ или не, защото използвайки една машина, която не е подходяща или неправилно, тя може също да доведе до недобри резултати и съответно до странични ефекти, като изгаряния, които се наблюдават. Но техниката се развива изключително бързо, попаднала в добри ръце. Тя е едно изключително решение, неинвазивно, с което можем да започнем и да продължим, независимо дали сме направили и оперативна интервенция. Днес, особено в щатите, след една инвазивна оперативна интервенция, отново се продължава с неинвазивни на методика машини, които поддържат кожата, защото един оперативен лифтинг ще доведе до контуриране, но не може да промени качеството на кожата. Качеството на кожата зависи от това, което правим регулярно с нея. Кои са процедурите и апаратите, към които вие посягате първо, когато става въпрос, например, за стягане на кожата или за кожни проблеми, като белези и пигментни петна? Когато имаме белези, ние използваме неаблативните и аблативни лазери. Това са, едните нарушават целостта на кожата, другите не нарушават целостта на кожата. Те са съобразени с типа кожа, с цвета на кожата, с сезона. Когато стимулираме колагена, използваме дълбоките стимулиращи. Това са така наречените фокусирания ултразвук, който в момента е изключително технологична
на процедура, която достига до най-голяма дълбочина, може да стимулира колагена, може да премахне мазнини в определена област, да стегне кожата, използва се както за лице, така и за тяло, така че е една процедура, която има много големи възможности. Индивидуално е. Всичко е индивидуално спрямо пациента. Затова не можем да дадем едно уникално решение за всеки един пациент. То трябва да бъде съобразено с неговите индивидуални особености, както анатомични, така и физически. Преди малко споменахте възможностите за скулптуриране на тялото без оперативна намеса. На мен пък ми стана много любопитно, подготвяйки се за срещата с вас, че всъщност е възможно да скулптурираме, моделираме и лицето си, без да се налага такава оперативна намеса. Как се случва това? Без оперативна намеса, скулптурирането на лицето е една методика, или това е така наречен, ако се повторим, холистичен подход, който е индивидуален, който трябва да бъде направен под един план, който да се следва. Започва се най-често както с машинни процедури и се следва използването на хиалуронови и нехиалуронови филери, ботулинов токсин. Но това е индивидуален метод. Той е съобразен с анатомията на един човек. Там, където имаме загуба на костна система или на масна тъкан, ние използваме хиалуронови филери. Когато имаме отпусната кожа, използваме апарати, които стимулират колагена, или прибягваме до конци. Правим един план на всеки един пациент и аз съветвам и се радвам, че моите пациенти ни посещават за това да направим един план, който да следва пациента, който следва не една година, следва последователно. Имам пациенти, които години наред са ни пациенти и приятели вече на клиниката, които, следвайки този подход, макар и достигнали до определена възраст, не използват оперативните методики, изглеждат перфектно, защото следват този план, както върху повърхността на кожата, защото кожата е най-големия наш орган и тя се отразява, вътрешното състояние на организма се отразява на нея. Ние се съобразяваме този план с начина на живот на пациента, даваме един примерен план как да се храни, как да спортува, и съчетан с техники получаваме едни перфектни резултати, но това изисква много усилия както от лекара, така и от пациента. Но голяма част от тях вече са се научили и ние сме им благодарни, те съответно на нас. Така че аз съветвам моите пациенти да избират своя дерматолог или пластичен хирург, да съчетават двете решения и да следват своя план много стриктно от избрания от тях специалист. Това, което споменахте тук, що ли представлява индивидуалната терапия на един пациент? Защото като че ли, особено в днешно време, персоналният индивидуален подход към всеки един пациент е нещо, което е много високо ценено. А и слушайки ви, мога да си представя, че и резултатът след това е много по-траен във времето и той не дава отражение само на кожата, на лицето или на тялото, но и на дори душевното, емоционално състояние, че и на здравословното такова. Да, това е индивидуалният подход. Подхода, който ние правим към всеки един пациент, в зависимост от неговото състояние, когато той го следва, се получават перфектни резултати. Едно красиво лице трябва да бъде, да следва математически пропорции. Когато говорим за красиво лице, то трябва задължително да има, да следва тези пропорции, защото днес търсенето на големи устни много често контрастира на гордата част на лицето, или големите скули също. Младите хора имат едно бързо израстване, което води до една по-малка костна система в долната част на лицето. И ние, за да променим това лице, трябва да контурираме първо скулите и след това долната част на лицето. А ако той има една деформация, която е в долната част, трябва
да се консултираме както с стоматолог, който да коригира тази брадичка, така и ние да я скулптурираме, за да получим един перфектен резултат. Но това е индивидуално. Затова казвам, че индивидуалният подход е най-важният, но той трябва да бъде, да следва тези математически пропорции, защото красивото лице е създадено още в древността. То следва една математическа пропорция на числото фи, което е така наречено е golden фи. И ако ние погледнем едно лице, което стои настрани и ние, дерматолозите и пластичните хирурзи, веднага разбираме къде са, коя пропорция не е спазена, за да бъде едно лице красиво. Индивидуалният подход е изключително важен. А кой е най-ценният съвет за красота, който вие не пропускате да дадете на вашите пациенти? Най-ценният съвет, който давам на моите пациенти е не забравяйте, че трябва да имате една навременна, правилна, качествена грижа за кожата, която ще ви позволи, когато погледнете в огледалото, да се харесвате и да се обичате. Много ви благодаря за отделеното време и за вниманието, доктор Пасков. За мен беше наистина интересно. Сигурна съм и за зрителите, които ще ни гледат. А вие, скъпи приятели, послушайте съвета на доктор Паскова и се вгледайте наистина в добрите продукти и добрите специалисти, които да ви накарат да се чувствате красиви, а оттам и щастливи. До нови срещи!